Каква е причината детето още да не говори? Здравейте! Аз съм Адриана, логопед съм и съм създател на детски център Адели. Това е един от най-честите въпроси, които чувам от родители. Детето ми още не говори. Да чакам ли или е време да потърся помощ? Ако и вие си задавате този въпрос, останете с мен до края на видеото. Ще ви разкажа кои са най-честите причини едно дете да не говори, кога това е част от нормалното развитие и кога вече не е добре да се чака. Преди всичко искам да кажа, че всяко дете се развива със собствено темпо. Няма конкретен период, в който всички деца започват да говорят. Но има ориентири, които ни показват дали развитието върви в правилната посока. Още около първата година повечето деца започват да използват първите си смислени думи. Например, мама, тати, дай, ела, чао. До около 2 години обикновено вече разполага с по-богат речник и започват да се съчетават по 2 думи. Между 2 и 3 години речта става все по-активна и детето започва да изразява желанията и мислите си с кратки изречения. Но какво се случва, ако нещата не се развиват така? Първата възможна причина е, че детето има забавяне в езиковото развитие. Това не означава непременно сериозен проблем, но означава, че има нужда от оценка и насочена подкрепа. Втората причина може да бъде продължително време пред екрани. Все повече деца прекарват много време пред телефон, таблет или телевизор. Когато детето гледа в екрана, то получава информация, но почти няма истинско общуване. Откъсва се от реалността и все по-малко обръща внимание на света около себе си. А речта се развива именно чрез разговори, игра, въпроси, отговори и контакти с хората около него. Следващата възможна причина е слухът. Понякога детето изглежда, че чува, защото реагира на силни звуци, но има намален слух за речевите честоти поради увеличена трета сливица, задържане на течност в ушите, което всъщност може да се провери само от уши, нос, гърло. Ако не може да ги чуе добре, всъщност не може и да говори правилно. Затова винаги препоръчвам при първа консултация родителите да направят преглед при уши, нос, гърло за увеличена трета сливица и задържане на течност в ушите. Понякога причината е по-сложна, свързана е с цялостното развитие на детето. Например, затруднения в комуникацията, вниманието или сензорната обработка. Именно за това е важно детето да бъде оценено от специалист, вместо да се гадае и да се губи ценно време. Много често чувам: баща му е проговорил късно, чичи му е проговорил на 4 години, спокойно малък е, ще го израсте. Да, има деца, които проговарят по-късно, но не можем да разберем само по семейната история дали конкретното дете просто има по-бавно темпо на развитие или има нужда от помощ. Именно за това чакането не е стратегия. Колкото по-рано започне подкрепата, толкова по-бързо и по-лесно детето наваксва. Прозорецът е най-благоприятния, е между 2 и 6 години. Това е най-ценното време за детето ви. Ще ви дам няколко признака, по които да не отлагате консултацията с логопед. Ако детето ви не използва думи, ако се опитва да използва само жестове, ако е използвал думи, но ги е загубило, или вие като родител усещате, че нещо ви притеснява, вашата интуиция е важна. Не я пренебрегвайте. Какво можете да започнете да правите, за да го подпомагате? Говорете с него. Описвайте всяко действие, което правите с него. Четете кратки книжки, пейте песни, играйте заедно, задавайте му въпроси и му оставяйте време да отговори, защото доста често всъщност отговаряте вместо децата. Заменете телефона с истинско общуване, за да има човек срещу себе си, а не устройство. И накрая искам все пак да остане мисълта във вас, че речта не се развива чрез чакане, а чрез навременно общуване, игра и подкрепа. Не чакайте още 6 месеца с надеждата, че всичко ще се оправи само. Една консултация може да даде спокойствие и ясна посока.
Благодаря ви, че гледахте това видео. Ако темата ви е била полезна, абонирайте се за канала, защото тук ще говорим за развитието на детето, логопедия и всичко, което може да помогне на родителите да бъдат информирани и да взимат правилни решения. До следващото видео!